Анунаките. Древни космически юпита, които със своите ролекси и странни куфарчета с непозната космическа валута са дошли на Земята, за да подготвят тайна глобална конспирация. Всъщност, анунаките са асирийски, вавилонски и акадски божества, познати ни от най-древните писмени източници. Те са най-властните богове от пантеона. Синове на бога Ан и имат ролята да прогласяват съдбините на човечеството. В пантеона имаме създатели божества, но не е упоменато те да имат лична връзка с хората. Те обаче раждат други божества и като че ли тези родени божества повлияват върху човешката история. Преди да продължим с анунаките, бих желал да погледнем в книгата на Енох. Тя разказва за определен брой ангели, на които е била поверена отговорността да наблюдават човеците и да ги пазят, да им помагат. Но пазителите решават да престъпат границата и да имат контакт с човешките дъщери. Знаейки, че това нарушава хармонията, те създават хибридната раса нефилими. Ръстът на изполините достигна до около 20 метра. Те започнаха да изяждат всичко, което хората произвеждаха, но въпреки това не можеше да бъдат изхранени. Тогава те се обърнаха срещу хората и започнаха да ги разкъсват и да пият кръвта им. Започнаха да изтребват и птиците, животните, влечугите и рибите и да отолят жаждата си с кръвта им. Тогава земята осъди престъпните люде. Освен това, ангелите научават жените на различни тайни умения, за които човеците още не са били готови. Хората са били научени на магия, как да манипулират другите, как да властват над околните и всякакви други тайни знания, как да гадаят своето бъдеще и как да манипулират реалността. Хората се превърнали в свирепи животни със свръхсили. Тогава Богът предупреждава, че ще се намеси, за да пресече нарастващото зло. Тогава Уриел извика: ето ангелите, които са съжителствали греховно с жените и са се провъзгласили за князе. Те скверниха хората и умножиха между тях заблуждението до там, че ги накараха да принасят жертва на демоните, като на богове. Но в съдния ден те ще бъдат съдени и ще загинат, а с тях и техните жени, тъй като са се оставили да бъдат прелъстени доброволно и с радост. Интересно е, че бихме могли да направим няколко паралела между историята за анунаките и ангелите от книгата на Енох. Първата аналогия – ролята на синове. Анунаките са синове на небето, а ангелите са наречени Божии синове. Една от поемите, в които е писана за анунаките, се казва Енума Елиш, което буквално означава когато там горе. Това е древно епично произведение от Вавилон за сътворението на света. Името му идва от първите думи, с които започва. Текстът е написан в шумерски клинопис, частично съхранен на 7 глинени таблички, намерени в библиотеката на асирийския цар Ашур Банипал. Поемата е датирана във втората половина на второто хилядолетие преди Христос. В основата на поемата лежи идеята, че богът на пролетното слънце и творческата сила Мардук побеждава чудовището Тиамат, което символизира тъмните сили, и от тялото й създава целия свят. След това разпределя съзвездията по небето и определя движението им. Накрая създава човека, чието призвание е грижа за боговете. Ако прочетем митологичната история на Мардук, ние ще видим, че той е от боговете синове. Имаме богове създатели, Бог, двама богове, най-много до 4, а останалите божества са наречени синове на тези първите. Според повечето митологии, човекът е направен за да слугува на боговете, да бъде техен роб. Интересното е, че в книгата на Енох нещата са напълно обърнати. Книгата на Енох е писана доста по-късно, това се случва към 3 век преди новата ера. И там Божиите синове имат основната функция да надзирават, помагат и, грубо казано, те да прислужват на младото човечество.
Те биват порицани за това, че вместо да пазят хората, са се превърнали в техни богове и господари. Втората прилика между анонаките и Божиите синове от книгата на Енох или пазителите е в това, че и двете групи са се намесили грубо в живота на човеците, като са ги подстрекали към саморазрушение и заедно са разрушили хармонията на съществуването. Третата прилика е, че и двете групи са свалени от небето. В някои други епоси синовете на небето да се намират в долната земя. Един от тези епоси се казва Слизането на Инана в подземния свят. Там виждаме анонаките като синове на подземното царство. Ето защо от сега нататък няма да можете да се върнете на небето, а под земята ще бъдете оковани във вериги, докато съществува самата тя. Духовните същества се появяват в съществувания завършени, докато човечеството и всичко в света на земята има свое зараждане, порастване и достигане до зрялост. Какво може да заключим? Създателя поставя духовни същества да пазят човечеството и да му помагат в неговото израстване. Тези същества биват изкушени от това да прекрачат своите граници и самите те да се превърнат в богове на недозрялото, непораснало, прохождащо човечество. Интересно е как така влиянието на боговете създатели като че ли избледнява в човешкото мислене и в човешката традиция. Заменено от боговете синове, които стават богове и управници на хората. Висшите, големи сили изгубват своето влияние в човешкия поглед и в човешката митология, а синовете получават всичкото внимание. Мисля си, защо като че ли ние не отправяме поглед към първосъздателя и първобога, а гледаме и отправяме мислите, търсенето и молитвите си към синовете. А ако излезе така, че тези Божии синове са от тези, които само искат да властват и да бъдат наши господари, ако излезе, че ние отправяме своите молитви и своите надежди само към тези, чието намерения не са добри. А може би земният ни живот в този си вид е като един затвор, докато хората не повдигнат главата си и не се отърват от желанието си да властват и манипулират другите. Мисля, че днес хвърлихме малко светлина върху това, което не се вижда, но има силно отражение в нашия живот. Други път ще продължим още малко в тази посока. Довиждане, търсачи, продължавайте да търсите.